Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Боян Бочев, тук при мен е групата Кота 0. Здравейте, момчета, как сте? Здрасти, имам всички зрители също здрасти. Ние сме група Кота 0 и сме тук да ви дадем интервю. Ние се намираме в студиото, където те записват новото си парче. Какво става, момчета? Ами всичко много добре се развива. Както каза, сме тук в студио Toxicity при Сашо, който прави неговите магии на компютъра и се опитваме да завършим нашата най-нова песен, която се казва «Какво става, мост става». Ами песента създадохме така всички на куп в репетиционни условия, което беше много готино, защото друг път нали, някой идва с някаква идея, разработваме. Това се случи така малко по-цялостно и по... Всички имаме някакъв принос за тази песен. Аз лично се чувствам много готин, както цялата група работим. Добре, от колко време сте група вие? От колко време работите заедно? От 4 години, като Вало иде малко по-късно. Но като цяло вече след като той дойде, пробихме нали, финалната виза на самата група и музиката, която правим, като тип музика. Какъв стил е музиката, която правите вие? Ами, какво да ти кажа, Иван обича да нарежда и да рапира, аз обичам да блъскам, останалите момчета обичат да вкарват повече жици и се получава някакво смесце между хип-хоп с яка струна отдолу. Добре, а освен тази песен имате и други парчета, да ни разкажете малко повече за тях, колко са всъщност като видеоклип имате ли към някои от тях? Скоро почваме да работим по първия видеоклип, иначе имаме още няколко песни, които са записани в студени условия. Една се казва Вескома, има друга, която се казва Балада, която се казва Back in Days. Има една песен, която посветихме на юбилей на футболен клуб Берое, спечаването на Купата на България 86-та година. Добре, а нещо повече за вашия стил, разбрахме, че по-рок е като звучене. Опитваме се комбинираме някои различни вида стилове, като основните бих казал, че са хип-хоп от към вокална част и рок като музикална част. Опитваме се да направим една много интересна комбинация между стилове, като вкарваме също фънк ефекти, вкарваме понякога и метал барабани, които вредят на слуха. Опитваме се да поддържаме едно такова живо ниво на музиката, която правим. Това е най-важното. Добре, освен прочето, какво става, мост става? Скоро имате ли идеи за нови песни, които да запишете евентуално? Да, определено. В момента работим по една много интересна песен с двама рапъри. За която ще разберем, всички ще чуем много повече по-нататък във времето. Но за момента общо взето сме се насочили в тая посока да правим колаборации с някакви други артисти и да се разработваме наша музика, която е много по-различна от това, което хората са чули, може би, в българското музикално пространство, но в същото време доста уникална като звучение, но в същото време с капка комерциален... Слушаема я правиме. И както казах, в интернет може да се намери достатъчно материал, от който се придобиват хората представа за какво става въпрос. Благодаря на Кота 0 за това интервю. Ние сме в Toxicity Studio, а вие продължавайте да гледате Music Space TV.